Да, Коля да е. Коля да е, точно така. Коля да е. Това всички тези подаръци за теб. Дами и господа, здравейте и добре дошли обратно в Hello Neighbor. Днес това е специален епизод, защото вече ни е коледно. И днес аз съм дядо Коледа. Точно така, днес съм дядо Коледа. И ще направя подарък, по-точно ще занеса всички тези подаръци на нашия съсед. На нашия крипи гарен съсед. Но това е Коледа. Тук просто няма съседи, не съседи. Всички трябва да се обичаме и да ни е коледно и весело. Та това са всички подаръци, които съм подбрал на нашия съсед. И вижте за какво става въпрос. Между другото, не гарантирам нищо за тази камера. Тя е малко така взета назаем от нашия приятел, но спокойно сега ще му я върнем под формата на подарък. А какво по-хубаво от подарък на Коледа и то камера, нещо, което ти нямаш от скоро. Да, сега, целта ни е да останем незабелязани, което е малко трудно. Смисъл, той е къде... Ей, седе, къде се разхождаш? Я се прибира веднага, отиде да спиш. Да, целта ми е да закарам всички тези подаръци в неговия хол незабелязано. Точно така, може би ще си дам 5 опита, за да го направя това нещо. Опа! Моля! Кво? Тая кутия почна да левитира, аз ви казвам. Нещо странно има в тая игра. На всички игри, които играя, има някакви супер сили. Защо не мога да я дазна? Аха, мога. Супер сили, всичко се дига, всичко самята и изобщо става лошо. Добре, сега, аз съм тих, чакай. Тихо, тихо. Дядо Коля да идва. Ма дъска на пътя, какво подявалите? Знаете ли какво? Ще ме сервера на место тук за дивана. Гледам, че той е събрал бая подаръци. Вдигам много шум. Аз се махам. Окей. Първата пратка подаръци беше доставена успешно, без да ни залови. Сега се връщаме за втората. Надявам се да не ме види. Ето тук. Той къде е? Къде е нашия съсед? Нещо пилка, между другото. Не знам какво пилка. Ако някой от вас знае какво пилка, може да ми каже долу в коментарите. Та сега, нека съберем втората доза подаръци. Иска решетка, която не знам. Опа, без да искам. Иска решетка, която не знам за какво му е нужна. В смисъл, той няма нито жена, нито деца. Той е някакъв крипи сатанист. Така, друго, което не трябва всъщност с кашона. Аха, вече има жена. Спокойно, вече има жена. Ето е жена. Много дървена малка така, обаче това е женало. Сега, всички тези работи трябва да му ги оставим в хола. Надявам се той да не е някъде наблизо. Видях го, че се засилва камбаната, може да има нещо тежки нужди. Да е ял нещо както не трябва или нещо, което не трябва. Ау, не, чакай, не бъди лош, не на Коледа смисъл, аз съм дядо Коледа. Ако хванеш дядо Коледа, ще стане много лошо. Аз ти казвам. Добре. Махна се. Сега, трябва да измислим алтернативен маршрут. И сещам за някакво варианта. Сетих се за едно нещо. Как да си осигурим алтернативен маршрут? Добре. За целта ще минем место тук отстрани. Надявам се да не ме види. Мамка ти, видя ме, как ме видя? Защо пак се минава през оградата, как си иска. Това си е моят двор, аз така мога да се правя каквото си искам. Аз си бягам, аз си якам на двора. И такива работи. О, бой, обърнах му дивана малко. Бързо трябва да стоварим всичко, което тук. Просто това тук ще стане една кочина. О, дигнахме много шум. Бегом обратно. Не исках да дигам толкова шум. А преки, че дигнах толкова шум, той изобщо не се усети, между другото. Това е найс. Добре, сега. Тези подаръци, които след малко ще останат, мисля, че са 4 на брой. А не, повече са. Това са 6 подаръка, нали? Точно така, тях искам да ги оставя на втория етаж. Сега. Ще се вмъкне ето тук. И всъщност какво се сетих? Опа, не си ме видял. Когато си правиш упражнения с точно на вратата. Ей, гадина смътена, прибирай се вътре. Искам да оставям подаръци. Аз съм дядо Коледа, трябва да спазва срокове. Мхм, той си правил упражненията 2 часа, това е супер гадно. Аз през това време имам да свърша една работа, имам да се паргираме тук, където царя ходи сам и да направя едно нещо, което е наложително. 6 and a half hours later.
Окей, вече съм готов и... ще се бъде супер смути и така, ако можех да си пусна водата. Но, така като гледам тази туалет, значи никога не е пускана вода в нея. Къде да се вмъкна? Ето тук. Съседа спи. Съседа спи! Вземи си подаръка, бе! О, моля му, стваря отгоре. Моля му! Ааа! Вземи си подаръка! Мамка, имате пратка, запаряй пратката. Ще манганяр такъв. Добре, между другото, нещо, което ми е интересно, моля да завлека този диван по някакъв начин? Не, явно не мога. Твърде обемисти, за да го местя. Окей, да, сега. Нека съберем още някакво подаръка и да отидем отново в неговата къща, за да му ги оставим. Този път ще вземем с нас гумата. Опа, не това. Мамка му! Това не трябва да дава, това е един много шумен подарък. Това е много шумен подарък. И тук станаха колко? Сега останаха 4 подаръка, супер. С този кашон сме идеални. Добре, молете се само прибери се в къщито си. Не да се разхождаш така рандом из верандата си. Не да се разхождаш така рандом, молете. Искам да се прибереш, имам да оставям подаръци. Точно така, дядо Коля да има работа. Добре, вече имаме 4 подаръка. Бам, и сега. Нека му ги оставим место тук набързо. Майко мила, мисъл колко подаръци имаш. Как бях на твое място. Сега съм много благодарен, обаче опет ще го последния подарък. Бе, това са 3 опита. Моля! Окей, време е за следващата пратка подаръци. Да, тези подаръци искам да ги оставя на втория етаж. Така, какво друго ми остана всъщност? Как? Имаше още един подарък! Къде остана той подявалите? Смисъл, камера, това и още нещо. Нали? Бяха 4 подаръка. Нещо изчезна, аз ви казвам. Аха, кашона. Как подявалите? Кажете ми само как подявалите този кашон се изстреля чак там. Сега. Трябва много внимателно да се сникнем, той не ни вижда в момента и целта ни е да се качим горе. Горе на череща и между другото нещо, което ви споменах в предния епизод е, че това нещо ето тук не се отваря. Вижте сега, ще го отворя, ще го натисна. Аре бе, натисни се бе! Аре! Добре, в момента е отворено, нали? И би трябвало нас стена пред стълбите да я няма. Нали? Но напротив, това е заключено. Демет! Мамка му! Добре. Ще направим една кратка рекламна пауза, докато мога да се кача горе. Могни ме, Гарман! Могни! Аз съм дядо Коледа! Добре, сега искам да му оставя тези работи тук и забелязах, че тук имаше една дупка. Знаеш какво? Ще третираме тази дупка така както не трябва. Опа! Май ще пихме разни работи! Могни ме! Изнервяш ме! Добре, В смисъл, стената сериозно се е преместила на съвсем леко и виждате какво става, в смисъл в момента онова нещо е на опен и работите не стават. Добре, съседе. Ще ти сложа камерата ето тук. Опа! Опа! Леле майко, какво подявалите? Тук в тая кутия има нещо странно, аз ви казвам. О! Излетя през тавана! Моля! Мисля, какво подявалите? Това е летяща кутия. Мисля, ето такива подаръци получаваш, когато не се случва цяла година кутия, която може всеки момент да излети и просто да ти нанесе тежка черепно-мозъчна фрактура и така. Бам в брадичката. Окей. Странни подаръци му носа на нашия сет, обаче камерата ти е леко счупена. Мъкни бе! Тая гърга. Добре. Знаете ли какво? Мисля, че е време дядо Коля да се оттегля и дядо Коля да може да се промуши от тук. Аре бе! Нали съм дядо Коля да? О бой, много съм дебел. Добре. Имам чувство, че ето тук. Добре, само внимателно да сникна. Просто виждате за какво става въпрос. Има всички тези подаръци и... А? Да, Коля да е, точно така. Коля да е, това всичките тези подаръци за теб. Опа, той майма търси. Добре, време е да си кажем чао за този епизод. Знаете какво да направите, харесайте клипа, абонирайте се и за вас ще се видим следващия път. Чао!